Предстои астрономическата атракция на века. Комета Сиракоста на Луната може да бъде наблюдавана дори и през деня с просто око. Това съобщават от обсерваторията Звездно общество. По последни данни, събитието трябва да се случи през ноември следващата година. Има ли дори минимална вероятност кометата да се сблъска с Земята? Ще научим сега от нашия репортер Оляна Чан. Добър вечер. Добър вечер и от нас. Наистина, като сценарий от филм за края на света, комета е навлязла в Слънчевата ни система, но всъщност каква е истината и доколко има опасност за България и въобще за Земята и за света, ще научим от доктор Филип Фратев. Здравейте, доктор Фратев. Изобщо има ли някаква дори минимална опасност за нас? Здравейте на вас и на зрителите на ТВ7. Не е опасност, няма абсолютно никаква. Какво ни очаква, да? Какво ни очаква? Очаква ни едно действително уникално действително астрономическо, защото само астрономическо атракция, което се е случило при много поколения, надали ще се случи скоро. Защо? Защото действително тази комета ще е действително много ярка, ще се вижда дори с просто око едва ли не идея. А вярно ли, че опашката може да бъде дълга почти колкото половината небе? Да, вярно е. Просто разположението на кометата спрямо Слънцето и Земята е такова, че ние според сегашните изчисления може да очакваме най-дългата опашка някога наблюдавана от човечеството на комета. Затова е действително уникално. А кога очакваме това да се случи? По принцип, максималният блясък ще е до година в нощта на 28-29 ноември. Но реално кометата ще се вижда в период от 2 месеца с невъоръжено око. Като дните преди и след достигане на най-големия блясък, реално същото няма да са по-малко атракция, защото кометата ще изгрява на много преди Слънцето и фактически ще е по-тъмно и това няма по никакъв начин да намали ефекта. А възможно ли е да е толкова голямо, колкото Луната? Не. Това е много трудно и рано да се прескаже. Нали? По принцип, тук говорим за опашката, затова не се нямам да прогнозирам. Благодаря ви много за това включване. Всъщност какво ни очаква, ще видим ноември 2013, а до тогава просто гледайте звездното небе, което е много красиво. Хубава вечер.